колко хора ще качи. Не. Али, умиш защото. Аз виж кой качих, топлито качих. И Мемет. И тебе ще кача, не само. Какво направи, Марийки? Нещо. А? Що си виновна? Мъкам отболедил ма зарфи. Тали бука е мандил зарфи. Ма то тъмно вечерта. Тали ми чи мандил, тали бука му. А? Тали ми чи мандил, само тали бу мандил такива. Ка бор пари лес? Я са соля, А. Ти тук ли работиш на старата почта в Бургас? На градинката на старата почта в Бургас работиш, нали? И колко пари взимаш? За какво взимаш 100 лева? За Иван. Свирка? Не взимаш. Колко деца имаш? Колко? 6. При теб ли са? Дом майка. Еми защо ги правиш като са в дом майка? Нещо гада, бе. Зато ще влезем в хората. Нещо. Друго да казваш, какво пита? А това твоя колежка ли е до теб? Не, сестра ми. Сестра ти и двете работите тук на почтата. Бронз, дишаш ли? Не. Не. Ben indikent ben. Ele Carlos cai pilma, que me gradu uma pelas. Haydi Mariki.